Нему пишете. Габи Марков не търси принцеси. Принцеси. Щом тук вече си има Есмералда шефката. Ако много настоявате, ще получите блокиране И малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Габи Марков се прибира При Есмералда шефката. Габи Марков не курвар по принцип, защото обича влюбена жена си много. Но ако се наложи, Есмералда ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. Той вече си има Есмералда. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание и после потребителят не е намерен. Ра-па-па-па.